знай кой съм аз! Добре, човек ли съм? Да. От филм ли съм? Не. Не съм от филм? Ютубър ли съм? Не. Мъж ли съм? Да. Мъж съм. Супергерой ли съм? Не. От сериал ли съм? Да кажем. Анимационен ли съм? Да. По Cartoon Network ли е давано анимационното? Не. По някоя стриминг платформа ли е анимационното? Да. По стриминг платформа... Рик ли съм? Не. Морти ли съм? Не. От Рик и Морти ли съм? Не. Келфа е че попитах дали съм Рик или Морти. Мистер Попитко? Не съм него. Demon Slayer ли съм? Не. От аниме ли съм? Да. От аниме? Да. Добре, от My Hero Academia ли съм? Не. От One Piece ли съм? Да. Луфи ли съм? Не. Зоро ли съм? Да. Зоро!